В конкретния случай не става въпрос за предумишлено убийство. Касае се за инцидентен случай на проявено насилие от страна на съжителстващ с жертвата на съпружески начала. Как се е стигнало обаче до този конфликт? До конфликта се е стигнало по дребен битов повод, отправена забележка от страна на жертвата и това е предизвикало агресия. Имало ли предишни конфликти между тях? Дали са подавали сигнали? Не са подавали сигнали. Проверено е нито в прокуратурата, нито в полицията. Няма и сведения да е имало някакви конфликти в тяхното домакинство. Какво конкретната вечер, кой ще дал сигнал? Може би колегата ще отговори. Сигнал е подаден лично от извършителя и съответно веднага е проверен и колегите са установили на място безжизнето тяло на жертвата, така че след което са предприети всички законосъобразни процесуално-следствени действия и той е задържан моментално. Какво казва, когато се обажда? Какъв е бил сигнал? Какво казва, когато се обажда? Той казва, че лично е мъртвил лицето, с което живее на семейни начала. Впоследствие си разказва подробности, те са имали така, като всяко едно семейство, имали са и до момента някакви спорове, но нищо съществено, което до момента те не са подали нито ни сигнал за домашно насилие и някакъв друг спор между тях до момента не е имало. Това, което мога да кажа, че лицето, извършителя, до момента не е криминално проявен. Няма други съдебни регистрации. Няма данни за домашно насилие. И това е един наистина инцидентен случай. Просто нелеп случай. Има ли употреба на алкохол вечерта и колко време са живели заедно? Извинявам се, нека да отговоря. С посведения на самия извършител са живели заедно от около година и половина. И в фаталната вечер са употребили незначително количество алкохол. Имало ли някой друг в къщата? Не. Живеели са сами и към този момент също не е имало никой. А какво разказа обвиняемият? Какви са били неговите мотиви? За мотиви не дава някакви сведения. Повода, по който е възникнал конфликта, е именно отправената забележка от страна на жената, с която съжителства. И това е предизвикало него ярост и агресивно поведение. Разпитани ли са съседи, свидетели, някой чул ли нещо? Към момента все още не са разпитани свидетели като съседи или колеги, но няма установени лица, които да са възприели някакви обстоятелства, които да касаят конкретния случай. Какво разказват техни близки? Близките на, както на извършителя, така и на пострадалата, дават сведения, че до момента не е имало каквито и да било признаци, че нещо в тяхното съжителство не върви. Тъкмо напротив, дават сведения, че извършителя е бил ведър човек, веселяк по техните думи и са били с впечатлението, че съвместното съжителство на двамата върви спокойно. Относно настроение на жената, с какво го трябва? По данни на извършителя има един удар с стъклена бутилка, след което с дъска, кухненска дъска за рязане. Многократно ли се появи? Иззете такъв предмет ще се изследва, за да се потвърдят неговите... Извършителят е признал вината си, разкаява ли се за своите действия? Да, съжалява, разказала е, разпитана в качеството на обвиняем, разказва какво се е случило, доколкото има спомен за това. Твърди, че съжалява за извършеното от него. Колко време е продължил побой или всъщност кога е започнал? Малко преди полунощ, някъде около 11 часа, това е пак по сведения на обвиняемия. Е, отопсията направена. Извършен е оглед на трупа, предстои извършването на съдебно-медицинската експертиза. Какво наказание обаче да очакваме? Ще има ли ефективна присъда?
Нямам основания да смятам, че няма да има. Прокуратурата е безкомпромисна към такъв род деяния и ще иска какво ще бъде наказанието. Какво знаем за статуса на двойката и за единия и за другия? Средностатистическо семейство. Той е работил, тя е работила. Друго. Не знам какво. Има ли са деца от предишни бракове? Има ли са деца и двамата имат деца от предишни бракове, заедно нямат. А на работните им места какво разказват за тях? Ако са направени такива разпитвания? Все още не сме разпитвали, колеги. Това, което мога да добавя само е, че лицето, извършителя, би освободен от работа един ден преди инцидента, който в някаква степен може би допринесе за неговото напрежение. Иначе това, което мога да добавя е, че самото семейство е изключително равновесено, самият извършител, никакви индикации до момента не сме имали, че може да стигне този нареп инцидент, т.е. тежко убийство. Мога да добавя също, че всички случаи за домашно насилие на територията на областна дирекция веднага са предприемачки законосъобразни мерки и в повечето случаи стига до ефективни присъди. Нямаме завишение на територията на областна дирекция на случаите на домашно насилие. На сравнение с миналата година, тогава са били 161 броя, сега към настоящия момент са 144 до края на месец октомври, т.е. това са заповедите за защита от домашно насилие. Казвате, че не е имало сигнали подадени нито от страна на жертвата, нито от техни съседи. Човекът пък не е познат на полицията в Радомир. На какво давате тази изведнъж отключена агресия? Казахте, удари по главата с дъска, които всъщност причиняват смъртта. Това ще бъде предмет на разследването. Какво е провокирало на него агресията до такава степен? И най-вероятно в тази насока от съществено значение ще бъде мнението на специалист. Психолог вече с него разговарял ли? Все още не. Каква е причината да бъде освободен от работа ден по-рано преди случилото се? Той е бил в дългосрочен болничен и най-вероятно работодателят така е преценил. Назначен ли вече психолог на семейството, на децата? Те са, да. Те са зрели хора, не сме назначавали психолог на тях. Какво е отношението на хората в града в момента след случилото се? Знае ли се вече от всички какво е станало? Добре познати ли са на хората в града двойката? Разбира се, в един малък град след всяко на такова тежко умишлено престъпление всички са шокирани. Това са хора, специално извършителя е местен. Жертвата не е от град Радомир, тя е от Перник, която скоро живее в град Радомир, но разбира се, всички са шокирани.